Ако си изкарал този лев, колко от него ще дадеш на държавата? Внимание! Това не е фокус. Върху всеки изработен и похарчен лев, държавата начислява данъци, осигуровки, акцизи, такси, мита. Често излиза, че данъчната тежест за работещият българин е около 50%. Вече всеки може лесно да изчисли своята лична данъчна тежест. Ела на колко давам.bg. Смятай!